Пловдивският художник-скулптор Димитър Стоянов от 4 години е в Лондон. Здравейте! Честит национален празник! Добре дошли в моя дом. Заповядайте. Свободата за всеки българин, понеже днеска е празника на всички българи по света, трябва да присъства постоянно в съзнанието на човек и той да си воюва през целия си свой жизнен път. Щастливи са хората, които се занимават не само с изкуство, а и мислят по този начин. Освен с малка пластика, той е известен и с уникалните си икони. Аз мисля, че в този момент човек се доближава колкото си може до това, което вярва, а в случая вярата е най-важно за един човек. Своите умения той показа на българския щанд на Световното туристическо изложение в Лондон през 2010, където рисува икони на живо. Присъствието ми в Лондон в творчески план е много пълноценно за мен. Работата с камък в миниатюрен вид, геми, камеи. Освен в Лондон, Димитър Стоянов е излагал свои творби и в Швеция, Канада, Белгия и Индия. Скоро време най-новите ми творчески проекти да успее и да бъдат представени пред публика.